Ако в живота ви нещо не върви както трябва и искате да го промените, но не знаете как, не си мислете, че съдбата е срещу вас и че просто вие сте от хората родени с лош късмет. Истината е, че вие не знаете кода, с който сте родени. И сега ще ви кажа кой е този код. В китайската медицина този код се нарича карта на съдбата. Тя ти показва как с лекота да постигаш целите си. Какъв партньор да избереш, дали кариера или бизнес, кога да сключваш сделки, къде са скрити парите от момента на раждането ти, кои са твоите суперсили, как да ги използваш, как и кога да действаш и какво те спира да го направиш. И тук не става дума за предсказания, а за стратегия, китайската метафизика, наука с математическа точност, позната от преди 5000 години на древните императори в Китай. Наука, която може да обърне посоката на твоя живот и ти да правиш правилните за теб избори, които ще те доведат до успех. Когато разбереш какво показва твоята натална карта, вече ще избираш съзнателно всичко важно в твоя живот и няма да го правиш на автопилот. И ако искаш платена консултация с мен и да разбереш каква е твоята лична карта на съдбата и какво е скрито като знание в нея, напиши в коментар думата карта, ще се свържем и ще ти помогна. Сподели това видео да достигне до повече хора, последвай ме и бъди здрав!